Здравейте хора, аз съм Сесилия и днес ще ви покажа моите нови кънки, както сте видяли от заглавието. Това са те. Тук има 3 момичета. Кънката, момент да фокусира. Да. Ето двата цвята на колелца. Отзад е розово, ако се забелязва. Тук е жълто. Разменени са цветовете. Аз съм 36-37, кръка ми е толкова голям. Тук пише Boy Biox Max 60 кг. Check your size. Това на български преведено Check your size е провери своя размер. Кутията е розова и насякъде има подписанина. Тук има кънката, едната кънка, така отгоре така, започват да се стягат. Отзад тук пише шаси алуминий, размер на колелата 52 Хикс 52 мм. Даде милиметра. Материал на колелата по полиуретан. Тук пише материал на... тук вече го прочетох. Спирачка по полиуретан. Тук пише лагери А, Б, Е, С 5. Годините са 5+. Ето тук са 32 и 33, 34, 35, 36, 37, които има мас. И 38, 39. Това са двете кънки. Ето ги. И идва време да ги отварям. Кутията може да се е скъсала малко тук, но нищо. Трябва да ги обърна. И така. Тук се виждат долната част на кънката. Така. Ето тук. Така. И така се отваря. Имаше и листовка, но сега не знам къде е. Това е едната кънка, която правихме връзките и още когато ги видях. По-точно когато ги взехме и се прибрахме. Тук на езикът пише Нина. Както виждате, тук пише Нина също по цялата кънка. Тук е така с кожа. И това отпред може да е малко мръсничко, но съм ги карала. Миришат на гума. Ужасно. Ето от вътрешната част е мекичко доста. Стелката, по-точно вътрешната част на кънката е черна. Връзките са сини, както видяхте. И ги прибирам отвътре, когато не ги обувам. Иначе ако ги обувам, като ги обуя, много мразя да се отвътре и аз застъпвам на самите връзки, защото ме дразни. Та кънка нещо... Може да са малко мръсишки колелата, но все пак не може да се вечно чисти. Другата кънка е съвсем същата. И да.
Ето. Цялата кънка. Ето я и как изглежда малко по-далеч. Доста ми допадат тези кънки. Това е спирачката. Тя е светло-синя, както и това отзад. Те са на токче. Ето. Да. Ето. Сега ще обуя едната кънка, за да ви покажа едно нещо. Ето, сега виждам. Ако ми е трудичко с една ръка, затова ще спра на пауза. Ето, обула съм я вече. Ето така се спира. Всички ще са там. Целият клас се събира. Само аз ли да не отида? Казал, защо ме поставяш пред свършен факт? Защо не ми каза по-рано за този рожден ден? Къде ще бъде? Бебек, точно среща. Вижда се от прозореца. Хайде, моля те. И я карам с един крак. Защото в следващия си клип ще ви покажа как ги карам. Ето. Хора, надявам се този клип да ви е харесал. За целта дайте лайк, абонирайте се за каналът ми и пишете отдолу в коментарите. Чао!